Добре дошли хора в Фобия епизод 3 ще играя на Demolition Derby 2. Играта я пробвах с 300 зора, разбрах как да си купя цвят на колата. Имам това и имам и червено и аз ще състезавам с червеното. Стикерите самите стикери, вие виждате огнения в момента, но 0. Ще си взема този. Така. И колата сега трябва да си я пребоядисам. Готово. Гумите, по тях не мисля да ровичкам въобще. Много бе. Защото не ми се занимава. Тия гуми са си добре. Между другото, ето има и билбордчета на Demolition Derby 3. Само ми погледнете името. Сега ще го сменя. Чуда се. Гонзалес. Сейф и сега освен да даваме старт. Тази игра на мен лично не ми харесва. Тая реклама не я знам. За първ път я виждам, между другото. Лично на мен не ми харесва тая игра. Погледнете колко бавно се движи. Между другото, нитрото, самото нитро е в... То си го има вградено. Тоест не трябва да плащаш за него, мисля. Тъй. Да, сега пак със същата стратегия. Има по-различна карта, обаче мап. По-различно мапче. Вчера се движих по ето пак. Да, тествах я преди няколко дни и вчера също. Опа. Да. Де. Какво да не бъгна, не. Да, иначе... не, че не ми харесва, ми просто самите контролери, иначе играта е добре. Ама боя да търсиш, въобще стикерите не са много добре направени. Знам, че е сигурно, защото съм свикнал да играя на тройката, може би. Ама, сега, така е. Добре, кога някой ще изгърми вече?